Уважаеми съотечественици, драги граждани на град Пловдив и околност. Преди всичко, аз благодаря за това, че вие удостоихте с посещението си срещата, която бе устроена по случай новата книга, която ни подари на нас и на следващите след нас, която ни подари вашата съгражданка, творческа личност на българска история, на българските мъки, на българските завети, Надежда Любенова. Когато говоря за това, че тук съм дошъл да представя тази книга, аз веднага ще отбележа, че Пловдив е особено свещено място в исторически план и морален, и по отношение заветите на създателите на българската държава и нация. В Пловдив е това, което е плиска и преслав за държавата на Кана Аспарух. Това, което е Търново за Второто българско царство. За Третото българско царство Пловдив е. И аз не го казвам случайно, защото веднага ще добавя, че Пловдив е истинското освобождение на България след турското иго. Това, което става на 3 март, е едно разпокъсване на българската нация и държава под споразумението, пазарлъшко споразумение на двете велики сили и империи. Московската империя и Австро-Унгарската на Франц Йосиф. Те се споразумяват. Австро-Унгария, те са съперници, те се стремят еднакво към господство на Балканите. Но тук, в този момент, те се споразумяват по един чисто спекулативен начин, за да може всеки да вземе своя пай. Австро-Унгария да вземе Босна и Херцеговина. Московската империя да вземе до Балкана. Това е споразумение. Няма освобождение на България. Сан Стефано, 3 март, е само един завет към бъдещето. Това са границите, които в този исторически документ са посочени, но те са само идеал. Няма никакво споразумение да се предоставят тези граници на една силна, нова българска държава. И затой истинското освобождение, след като България е разделена на две държави, източна Румелия с център Пловдив и княжество България с център Търново. След това разделяне, което фактически удостоява всичките съседи с нещичко да придобият, на Румъния се отнема Бесарабия, Румъния участва в войната между Османската и Руската империи. Но тя бива възнаградена за сметка на Бесарабия, която и отнема Русия, и дават Северна Добруджа. И даже и Централна. Само Южна Добруджа остава в този статут, който след това ние загубваме в Междусъюзническата война. Но тук, когато говорим за ролята на град Пловдив, веднага ще отбележим, че срещу разделянето на България и удовлетворението на нашите съседи със съответен пай, след този акт, съединението е фактически, което отхвърля подчинението на България и българската нация и държава, както на Московската империя, наречена много сполучливо империя на злото от американския президент Ренал Родал, да, така и Сан-Стефанска България. Тук Пловдив се явява обединител на двете държави, които са предопределени по-отделно да бъдат предадени към съответна империя.
а фактически със съединението се осъществява истинското освобождение. 6 септември е истинското освобождение на България и независимо от това, че Русия подтиква Сърбия да обяви война, но следва и победата в сръбско-българската война, когато батальоните от турската граница с нощен преход отидоха на Сливница и Драгоман и разбиха агресивната намеса на Сърбия с цел да завоюва български земи. В това отношение ролята на съюза, който аз представлявам на съюз истина, е от изключително значение. Защото в 1994 година, вече когато започна пробива към демокрация, вече по това време комунистите готвиха да превърнат 9 септември в национален празник. Съюз истина, съвместно с съюза на възпитаниците на военното на негово величество училище и с още 20 формации обществено-политически противопостави идеята за съединението като национален празник и това се наложи въпреки комунистическите опити да усуетят този опит. Гордейте са пловдивчани с постигнатото 1994 година истинско тържествуване на правдата за българската държава и нация, когато денът на съединението беше поставен над 9 септември, който е една гибелна дата в новата история на нашата нация и държава. Веднага идвам на темата, която ни е повода за нашата среща. Творчеството на госпожа Надежда Любенова. Каква е участта на това, на тази жена, на тази крехка на глед, малка женичка, която още невръсно дете, заедно с по-малката си сестричка и с родителите си и дядо и баба са запратени от комунистическата отвратителна власт, всевластие, от долината на Тимук, чак на другия източен край на българската държава и захвърлени в снежните преспи, за да гинат там. Това е нещо нечовешко. Като тоя спомен е съхранен в паметта на Надежда Любенова, защото наред с той, че тя още невръсно момиченце е лишена от радостта на бащиния дом, с неговите котенца, с кучето, с овчиците, които са там, с радостта от земята българска, която я има. Трите поколения, дядо и баба, баща и майка, двете невръсни дечица на другия край, в снежните преспи захвърлени на Добруджа. Но там Надежда среща и нещо друго, което дава отпечатък върху целия и по-нататъчен живот. Тя среща човечността, грижата на хората, които виждат нещастието на своите подобни и които им се притичат на помощ. Съпоставайки това, от което е лишено детенцето, момиченцето и сестричето му, семейното огнище, радостта от родното место, от родните животинки, наред с това злодейство на техната семейна общност, е човечността, която проявява тамошните доброжански жители. Това нещо дава отпечатък в цялата душевност на Надежда Любенова и тя се заклева, че ако й даде Господ, а тя вярва в Бога, въпреки че Бог не е много милостив към това същество. Това е другата тема. Да. Тя
тя се заклева, че ще посвети своя живот, за да посочи злините, които комунистическото властие е нанесло над човешката общност на българската нация и държава. И тук е величието на надежда. Тя да остава верна на тая клетва до сетния миг, когато е днеска с нас и когато ни поднася последната си творба, която тя сама преценява като най-добрата, или да кажем и пак така, условно малко, една от най-добрите. Какво представя Надежда Любинова? Тя надниква в мочурищата на Вълчешки дол, в нейното областта, на нейното родно място, където са погубени някои от най-достойните чеда на тази част от българската нация и държава. Тя възкресява не само това. Тя кръстосва България. Тя надниква в Кучешката пещера при Луковит, там в Луковитските възвишения, където може би стоят и останките са захвърлени на моя погубен от комунистите баща, който беше секретар, не секретар, а председател на Съюзния съд, върховната институция на легионерската организация, до последния миг, когато беше погубен, в един момент, в който двамата му по-възрастни синове воюват срещу Хитлерова Германия. И тук вече идвам до следващата тема. Какво именно с тези разкрития, на които посвещава Надежда Любинова своя живот, какво тя допринася в днешното съществуване на нашата държава? Огромен принос! Това е именно истинския завет на тези хора, които бяха погубени, без да оставят следа след себе си. Тя става свидетел на тези хора. Тя обековечава техната участ. Тя остава надеждата от тези хора, които са потомци и които са устрашени от една или друга заплаха. Тя ги насърчава да бъдат борци за бъдещето на отечество. Аз съм я нарекал в своя предговор неуморна, трите понятия. Неуморна, непоправима, неустрашима. И тя посвещава живота си да превърне уморените в борци, непокорните в бунтовници. И в това отношение тя се равнява и добива образът и ореола на един истински апостол на бъдещето на отечеството. И не само това, нещо много по-значително. Тя се явява апостол на борбата срещу комунизма. Това е основното в нейната насока, когато надниква в тези хранилища на трагедията на нашия народ след катастрофата на 9 септември. Тя надниква в тези места, в кладенците на Цалапица, както казах, в тези другите места. Тя отива чак до най-крайната точка на Родопите, за да надникне там, където са убити при опит да отидат към свободния свят, са убити редица хора, включително немалко немски граждани, които са мислили, че така ще могат да се доберат до свободния свят. В това отношение Надежда Любинова се явява противник на най-голямата заплаха за човечеството, от как съществува. Империята на омразата. Това е моя категория.
Роналд Рейган обяви Московската империя за империя на злото и с това увековечи своето име. Аз обявявам комунизма не за империя, не за реформаторско учение, не за идеология, не за нищо друго, а религия на омразата. Това е комунизма. И в това отношение приемете тази квалификация, която съм дал на това, на това несъстоятелно религиозно общество, в което който стане член на него, той представа да бъде всичко друго. В комунизма, в този, който става комунист, няма етнос, няма нация, няма държава, няма религия. Той може да бъде само комунист. Затова, когато се говори за комунист и друг народ, това не е човек, който принадлежи към определен народ. Това е човек, който принадлежи към най-жестокото учение, което човечеството е създал, откак двуногото е слезло от дърветата преди 1 милион години и е тръгнало пеша по земята. С тези няколко думи, като представяне на книгата, аз препоръчвам всички вие, които сте тук днес на тази вечерна среща, кажете тази оценка, която давам на творчеството на Надежда, защото тя има нужда от разбиране, подкрепа, съчувствие и въздействие върху колкото се може по-голям брой човешки същества. Да, така аз също, като един човек, който тук в Пловдив е почнал своя истински професионален живот. Тук, от Пловдив, в 5-ти бомбардировачен полк, който тогава се помещаваше на летище граф Игнатиев. И оттам, оттам съм тръгнал на война. Това е моя житейски път, свързан с Пловдив, където съм и любил за пръв път в своя живот, като подпоручик. И в това отношение Пловдив за мен е наред с град, който столица на третата българска държава, все още, защото е свързан с съединението, свързан е с възстановяването на Батенберг, с победата над агресора Сърбия, с установяването на българската държава като на най-престижната страна на Балканите. Това е ролята, която изиграва Пловдив със своите хора, със своите офицери, със своите сърцати, жени, майки и съпруги. В този ред на мисли, аз идвам до едно понятие, с което напоследък се спекулира по един злощастен за човешките общности начин. Това е проблемът за национализма в световен, европейски и български мащаб. Какво е всъщност национализм? Това не е нищо друго, освен днеска за България. Това е продължение на нашето възраждане, на обичта към бъдещето на нашия народ и държава, към освобождение на хората, които са наши еднородни братя, а са останали под чужда власт и гнет. Това е българския национализъм. Прокълняват го. Да, аз лично само преди броени дни загубих дело, което бях обвинен, че съм бил антисемит. Аз веднага ще ви кажа няколко факти, които не са познати на нашата общественост, но които говорят много добре за нашата днешна
общественост и която трябва да се познава. Това е въпросът за антисемитизма, който ми се приписва незаслужено, свързан с проблема за национализма и свързан с отношението българи-евреи. Нашата държава, драги приятели, нашата държава от началото, когато Аспарух е довел най-напред, той води част от северите. Забележете, северите са северните съседи на държавата на Кана Кубрат. Аспарух води част от това племе и им поверява източно старопланинските проходи. Доверието, което има. На другия край на държавата си той поставя тимочаните, чедо на които е надежда, и браничевците, като най-западните племена. С всички останали Аспарух сключва първата европейска конфедерация в историята на цивилизацията. Гордейте се като българи, че това е именно Кана Исперих, Аспарух или Ешберюх. Да, не е точно установено името му, защото тогава няма такава писменост, която да изрази всичко това. Но той установява тази едноправност на жителите на тази държава и с това я прави привлекателна, нужна, искана от всички, които говорят и от източна клон на южнославянските народи. Не западния, къде са сърби, хървати и словенци, а източния, къде са тъй наречените анти. С установяването на тази държава се установява и един морален принцип, на който бъдещите владетели, независимо от превратностите на византийското иго и други неприятни и тежки събития, които се изживяват, тази част на нашия народ, тя се издига за пореден път след Симеон отново начело на европейската цивилизация. България се установява като най-толерантната голяма сила, това е именно става при Иван Асен II, на голяма сила, в която няма нищо, което да напомня за онези тъжни събития, които се разиграват в Централна и Западна Европа. Какво имам предвид, когато твърда това? Без Ян Хус няма чешка нация. Ян Хус отива на кладата, а бабичката, която носи съчките, за да подкладе, към нея отправя: о, санкта симплицитас, о, свещена простота. Това е Ян Хус. Без Ян Хус няма чешка нация. А какво е Джордано Бруно? Само преди 10-15 години папа Йоан Павел II възстанови достоинството му човешко с отхвърлянето на смъртната присъда, която се дава на този велик реформатор и предшественик на Ренесанса за цита. И той накладата отива. В България има, в западния свят и в католическата империя на Запад има редица жени, загубили рано съпрузите си. Не искат да стават играчка на домогващи са такива свещеници, уединяват се в гориста местност за деценци или дечица, ако има, и които биват обявени, че са любовници на сатаната и отиват на кладата. В България няма нито една жена отишла на кладата, нито един учен, нито един общественик.
Гордейте се като българи с това, че нашата държава е била толерантна към всички, които са били в една или друга степен отклонени от нормалния човешки живот. В това отношение нашата държава има несъмнената заслуга пред бъдещето. И това става по един начин, който оставя диря в спомените, в песните народните, в преданията, легендите, защото това е завета, който носят включително войводките, които в обстановка на робство възкресяват легендите за жените, които стават войводки на чети и които громят османския тиранин и човеконенавистен господар. Когато предавам всичко това, което и моля да запомните нещо от него и да се гордейте като българи, като граждани, като човек с приноса към световната цивилизация, която нашата страна, нация и народ е дала на човечеството, за да може да не се примирявате и да не примирявате вашите потомци към това, че днеска България е на дъното в материален план от всичките. Аз ви казвам, че с радост гледам на тези хорица, които жертват и нощния си сън, за да могат да поддържат едно магазинче, да могат да поддържат честно да живеят на този свят. Това са герои на нашето време, на които моят поклон да предавам и на вас, да го знаете, че е така. Тези хора, чрез морала на своята грижа, за да доставят на хората малко храна, малко така, ценни, нужни артикули, това е принос към морала на нашия народ, за разлика от онея, които обсебват престижните лостове на управлението и се пъчат като обновители. Това са комунистическите потомци. И в това отношение отново заплахата за бъдещето на отечеството е една. Московската империя на злото, московската религия на омразата. Запомнете от мене той и аз минавам към заключение на моята беседа, за да мога да дам думата и на други хора да се произнесат по той, като ви цитирам, ако успея и не погреша, последната моя малка поема, тя не е съвсем малка, която посвещавам на приятелите си, каквито смятам всички вас за свои приятели. Приятелите, те са с мен дар от детството и младостта, който времето не руши и не премазва. Те възникват в случайната среща с достоинството и красотата в опряното рамо срещу подлостта или смъртта. Те изникват внезапно с протегната ръка и слово, или тъй просто, без жест, без думи, с подаден залък в отровния дим на принудителната мина. Заставаха до мен, подкрепяха ме, когато залитах, когато падах, когато оставаха с мен до край. Далеч бе края. Приятелите, те си отиваха от тоя свят с отровени, с отворени очи, с отворени души от този свят, омразен и любим, като по жреби, като по зов на ешафода, който тях уби поведнъж, а мен многократно. И аз ги изпращах с надгробни цветя, с надгробни слова,
за да оставам без тях всеки следващ ден, все победен, все по-сам. Приятелите, приятелите от всички народи, от всички времена, те слизат от бесилки и клади от вековете в днешния ден със слово и дело. Застават до мен, издигат ме, когато залитам, когато падам, когато подават ми щафетата, изправят ме с жест сам, натам. И аз успявам да стана едвам, и аз устоявам едвам срещу светът, който всеки миг ме поваля, защото съм слаб, защото съм жаден за отдих, защото... Но щом съм понесъл щафетата, поета от тях, нямам право на отдих, нямам право на смърт, нямам право, докато не съм я продал към бъдното, чрез младите приятели, които мене ще изпратят. На добър час в бъдното, приятели. Спомнете си за мен, когато бъда вече пътник към другия свят. Цял живот чакам да паднат комунистите, за да пиша за тях. Благодаря ви преди всичко, че с присъствието си удостоихте нашите мъченици хиляди и стотици хиляди. Те са предадени на забрава, умишлено се предават на забрава. А някои от тях, преди да бъдат убити, са казвали: заклевам ви, който остане жив да разказва за нас. Само в България не се учи родна история, само в България не се учи родна литература, всичко родно се предава на забрава, децата се обезбългаряват, народа се мълчи, не реагира, държавата и нацията са на изчезване. А най-много пък се предава умишлено този кървав терор, комунистическия терор от 9 септември до сега. Темата е неизчерпаема, каквото можах събрах, за да се знае какво е било. Има някои от авторите са тук, присъстват и мое задължение, мое дълг е да им дам думата, каквото имат да ни кажат. Едната е Гюрга от Стряма, лидер на репресираните, да заповядат. След това е Люба Куштилова, чието баща и още двамата техни колеги са убити, осъдени от Народния съд, заради Райчо Кирков, чиято памет още комунистите празнуват. До 9-те никога не се възхваляни, а подвизите на терористи и на убийци, на разбойници, след 9-те те станат герои, национални герои, а техните жертви, защитниците на държавата, са обвинени в томове литература, като престъпници, родоотстъпници и така нататък. Нека даваме думата на Гюрга Велева от Стряма да каже. Не трябва никога да се забравя това, което е било. Примерно, Стряма, дето сме, 60 души без съд и присъда са избити. Не само тях, а по всички села и градове. И добре, че беше и поклон пред Надито, добре, че беше тя, от къща на къща сме ходили и хората да разправят, нали, какви мъчения е имало. Затова, защото да убиеш бащата и да се гаврш с дъщерята и с майката, от това по-долно няма. Това са терористи, не хора, които мислят от лошо по-лошо. Но благодарим за това, защото
не само в нашето село се направи три книги се издадаха за Сряма втория батак. Но благодарим и за това, защото много българи имаме и навънка. А тази книга е преведена на пет държави. И нашите българи, пък и чужденците да видят какво е било тук. Затова, защото всичко до 10 ноември, да кажем, всичко се мълчеше и хората, дето са им избити близките, мълчат и в душите си сърцата им се късат. Обаче надето беше така добра, не само в нашето село, но и в другите села, и в Петрич надолу, и тук по селата, от къща на къща, тези хора ги увековечи. И хиляди пъти благодаря. И пак казвам поклон пред надето. Няма какво да казвам. Господин Дянко много разправа, много говори. И некако има някой, който иска да се изкаже, да заповяда. За мен тя е величествена. А тук е дъщеря на полицаят Георги Костилов. Добре дошли. Съгледавам се. Съгледавам се. Да не слушате какво ще тегли да се Моя баща беше полицай, четвърти участък по Събота пазара. И идва си, сменя се на работа. Идва си в къщи, идва двама другари и го викат, че му искат да го заведат до кардиналско шосе, да му кажат шосето, къде е пътя за там. И той казва, сега си дойдох от работа и да му кажа. Но не може да откаже, тръгнали да им казва. И точно в квартал Борислав до канал минаваше през нас. И приятелите му, колегите му тръгнали и те са спряли там до канала. И ние тръгваме да спиме в нея градинара от бомбардировките. И... Обвинен, че е убил Рай Чапир. Прямо са там баба души, дето приятелите. И майка ми ни тръгваме там, спиме на полето от бомбардировките, се приятели. И казва, вършнишка колеги, вика бързаха, бързо, виж къде се спряли двама души. И те, като тръгват, какво стара, и Райко Кирков оттам до мостото в канал на Малко. И стреля, и първо ме ранява пощами в краката, и те говорят, че там ги извика и с него. Охранен съм, тежко съм ранен. Охранен съм, тежко съм ранен. И колегите му отиват и нататък, Райко ми охранява и двамата другите. Има се извор. И там комшиите взимали бърза помощ, викнали и закарали да стане. Ранени в корема, в ръката. И не може да му е бъде тежко ранен. Тото да кажем в болница. И Райко Кирков, като си заминал баща ми,
И той видя, че ние бяха залегнали до канала там, дядо ми и баба ми бяха с нас. Залегнали, дядо вика, че и нас ми къща на дреба. И ние залегнахме и Ради Кърко се обърна и видя, че и ние нещо залягаме и той помисля, че е нещо за сам. И казва, казва, че вика да бягаме и къчи. И Ради Кърко се самоубива, за да не попадне от пък ние си, майка ми, сестра ми, аз, дядо ми и папа ми, че ми е било за сам, не за сам. И така баща ми го ранява и го съдиха Народния съд, че той е бил убил в Райчо Кърто. И това беше. Добре. Съдиха го, взимаха ли имота, взимаха ли къщата, взимаха, какво да ви кажа? Сестра ми я биха, мен му тормозиха, какво да ви кажа? Достатъчно гледка. За книгата пише много всичко, верно е пишено в книгата, аз му снимачи, който е пишен. Това е книга, много работа имам да разправя и книгата е пишен всичко. От край до край, какво сме тегли и ние нашите хора. Надежда Любенова е не само една много скромна, много земна, даже и много притеснителна човечка жена. Но тя е автор на над 22-23 публицистично-изследователски книги. Автор е на много неща, които започна да пише ясно за нейните неща от 2002 година, когато излизах и започнах да излизам и първите стихове за деца. Имаше години, когато в този град, за всяка една промоция, поне тук, като съм идвала в музея на съединението, тази зала се пукаше по шебовете. Имаше време, когато на нейните творби идваха и общински лидери, идваха и кметове. А това, което се говори за комунизма, че трябва да се помни и да се знае от Дянко Марко, това, което става в Пловдив тук, като аз слагам като паралел, защото на последните силни творби, които излезеха и за Стряга 2009, и за преработеното издание, и последната сега книга Последите на терора, като че ли от последните 10 години, откакто ни управляват така наречените демократи от ГЕРБ, така наречените метове от тях, а това е един ефир. Мамин Тотов. Мамин Тотов. Мамин Тотов. Иван Тотов. Защото аз съм виждал тук Славчо Атанасов на нейните след. Но Иван Тотов и никой от общината не съм виждал. Защото не виждам пловдивските медии да дадат гласност за това, което прави. А тя прави неща и творби, които са познати не само в българските библиотеки, но и в световните най-големи библиотеки. И са превеждани. Тя е едно на пръв поглед миниатюрно като човек, като творец, но тя е един изключително голям творец. Няма такъв творец в Пловдив с толкова значими творби, при това публицистични, смели, разследващи, както Надежда Любенова. Но за съжаление, никой в този византийски град, особено сега, ще последни 10 години, не се, не е казал, абе, Надя, чакай да видим, ти пишеш, че превеждата на всекъде, имате най-големите библиотеки, да видим какво прави. Последната и книга за мен е една от най-големите. Тази, която е тук. Имам я, когато излезе една от книгите, дойте, почета. Последната и книга е нещо ново. Вече другите са ни, и за батак книгите, и са по-малко. Вече всичките ти останали на следващи, които са обречените на забравяне, които са потихове. Но всичко е много силно. Но тази, тя плоди много страст, много енергия, много време, как всички като апостол, да набира спомени от единия край, от Дунава, до Марица,
По Благоя град, до Петрин, всякъде. И както стоят, аз се чуда на тази грешка психика. И никой от тази общинска администрация, последните 10 години, не иска да обърне внимание на това чудо, на този творец, което не само е гордост за България, но той е най-вече гордост за Бога. Благодаря. Има медия, която следи творчеството на Надежда Любимова. Ето представителката на тази медия, Пловдивска обществена телевизия Тракия, госпожица или госпожа Никленова, която е един стожер на правдата и истината в Пловдив, в електронната медия. Това е Пловдивска медия, а това е национален проект. Къде са националните медии? Вижте какво. Аз подчертавам присъствието на нашата медия, на Пловдивска, но другите да държат сметка и да им искат толкова. А няма кой да ги гради. Такава е. Благодаря за вниманието. Ето и оператор. Значи те са две пещери. Двете пещери, във втората пещера, двете очи не са хвърлени хора. Хора са хвърлени само в първата пещера и то са, мисля, че ги има изброени. Доколкото са достигнали хората 147 души, са хвърлени там и 52-а година, защото се почва да се разрастват там и така нататък. Карват в пещерата такива пещерняци, да ги убият. И парадоксалното, защото тези са раждали, израждали тия кучета, кучета, за като ги убиват и ги изкарват на повърхността на земята, всичките са били след. Защото долу в тъмнината то 60 метри. Знам го, защото Мичо ми от Карлото ми е бил свидетел на това. И втората забележка, за паметника на Алеша горе. Пишете, че паметника от долу до горе е кух. Не е така. Аз не пиша? А инженер Павел Ангелов? Не, Павел Ангелов не ги знае тия неща. А ние намерихме шефа на той, който е строил едно време, 91-го година, не знам, жив ли е този човек. 57-ма година е открит. Да, пръстените, с които са наслагани една върху друга са кух, но от двата крака до раменете има железни релси. И след като пръстените са наслагани върху железните релси, е сложен бетон вътре. Така че много трудно да бъде